Защо хората свързват истинската любов с зрелостта? Нима сърцето се отключва чак след определена възраст? Нима не обичаме най-истински, когато сме деца? Или младите не са достойни за любов със своята дързост? Ех, младостта, омайната пролет на живота! Тогава именно се случат чудесата. Когато стремглаво преследваме лъчите светлина, когато без страх сме носени от вятъра като цветовете, когато приветстваме с отворени обятия света и танцуваме хлапашки усмихнати под дъждовете, тогава сме чисти като белия цвят. Тогава сме смели и пълни с живот. Има какво да вземем от младостта. Има какво да научим от младите. И какво по-голямо доказателство от това? Днес за тях бият празнично камбаните. Какво по-красноречиво от това? Какъв по-ясен пример? Чуйте! Да бъдем онова, което търсим. След това да бъдем непримирими срещу забраните. Тяхната любов ни учи най-вече на това. Да живее любовта. Любовта на младите.